На ада се отварят и знаеш ти какво представляват. Там тъмнината се разяжда от празнината в душата и се поражда на момента страхът. И това е мотива, тъмните сили породени от дявола. Те да те преследват, план определят, пленяват те, взимат душата ти, изпиват силата ти и след това тиши те погребват. Можеш да избягаш, обаче трябва да направиш магическото заклинание, което да накара духа ти да умре. Демоните да ги заблуди и да си помислят, че вече си мъртъв и след това в битка съзнание и ето ти с тях да навлезе. Армагедон, светкавици да се появява на момента и кърваво червено небе. След това падиш дигата бъртле с другите магии, призовават без изкучета и хищане тебе. Обаче от първо лице битката ми спира до тук и тя много се озлобиха. Паднаха да падат някакви суперсилни масури. След няколко секунди започна да ме важда. Не може да реша, няма въздух в белите дробове и се изкрещях. Майка ви дай ба, тревата ви е гадна. Сега ще ви извадя и ще ви покажа какво се нарича зелена магия. Само като го потушиха, усетиха истинската сила. Паднаха на земята и започнаха да се кърчат, докато ми искаха вода. Бяха пресъхнали, аз им се изсмях и им казах кой на кого сега ще се подчинява. Тогава се появиха пистолата на дъмната кралица и внезапно след миг тя в пълната си форма. Шибаната курва гледаше към мене и ми каза: "Дай ми да го пробвам, ще те разтворя." Вече трябваше с нея да направя сделката голяма. В ръката ми беше огнената топка. Масурука държах в другата ръка. Пуснах и магия от тровната ми клопка. Там при нея имаше хидра, която я нападна. За нормалните индивиди тя е безпощадна, но проклетата бъдетелка се оказа много по-коварна, отколкото очаквах. Поради да нападна, тя е възна на тъмната земя и да искам не мога да избягам. Помислих си, че трябва с гранати да я пробвам и започнах аз много да се напрягам. От устата си, от омразата голяма, започнах да бълвам огън демидж, да я сложа само да я накажа. Обаче тя имаше броня, непробиваема каменна кожа. Казах си направо, че трябва да почна да бягам, но украинците си усещах как започнаха да се вкорченяват филишки език и смиската си зрулата. Аз капедница беше ме проклела в устата и се отделяше някаква бяла сус, приличаше на сперма. На момента почна остребено да ме плюе, искаше да ме вкара в ковчега. Ей, Букук, не се ме казах и аз, няма да ме скърбиш никога, запомни го това. Ако посмееш да ме направиш нещо, ще направя така, че вагината ти да я изкура, изкривя, но ще те изкорме на момента. Битката продължи няколко часа и тя почна да се преобразява на яшника. Имаше киста и от въгалището и почна тя да излиза. Тътата проститутка от хиляди години иска да гълта и да го засмучи. Разбра, че искала и да си напуши. Иска и бонус, курса с матури. Няма да ти пусне и няма да ти изважда. Настъпва вече края, казах и го пак. Тръгнах по пътеката обратно, но тогава демоните се сърдиха и всичко покрай мене потъна в мрак. Нямаше какво да направя, освен да се надявам, че портала по-бързо ще се отвори точно преди да премина. Един от тях ме настигна, събори ме и ми проговори: "Сега ще се върнеш някога тук, дори да приемеш образ на друг. Не си мъж късмета, но другия път ще ти откраднем пания чук. И когато попаднеш отново в този мрачен съд, клетката ще ти е частно и ще искаш ти ново." Успях се пак аз да се измъкна и да мина пред портала. Веднага след това свих си голямата цигара, запалих я и димът веднага го глътнах и направо не можех да повярвам дали това беше сън или реалността. Бях вече много отпуснат, но ме гризеше дълбоко нещо мисълта. След секунда се събудих и се заклеях аз да не заспя.